Дай! Дай! Давай така! Леко! Лек! Малко лек! Да се качи гумата на камък! Дай! Лек! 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 Сега, ако тръгне надолу... Не връщи волана! С лев волан дай надолу! Леко обаче! Давай! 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 Има я пред, че задната гума сега ще изпадне от един камък! Лек! Лек! Оп, готово! Давай така! Дай! Дай! Давай! Давай леко! Десен дай! Десен! Давай! Тук си опре кабината там, дървото и мога извади. Леко! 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 Върти лев! Стой! Леко! О! Маневра! Трябваше по-леко, не я засилвай така. Искаш да сложа пътеката и минаваш от тук самолет. Ама не бе, защото той ще се качи тая гума и ще прави. Я дай леко назад. Не, напред само, назад не. Добре, дай с този блон напред. Давай напред. Давай. Оп! Дай само маневра назад. Дай. Не. Дай така бе. Дай. Леко, леко! Не, мачка меканика, стой! Мачка меканика! Аз ти казвам, че тук не мога минеш. Трябва там как бандата мина. Гумата трябва по камъка ми такова. Трябва да давай така. Давай. Леко се така, така. Давай леко. Давай така. Браво, браво, браво. Тук си аутобан. Сега. Даваш на малко да дойдем на работа. Така правих аз, човече, с някакви страшни откоци. Това беше по-стръмно, мен. Но сигурно от тук си го засилва. Тук може да се мине, но беше друго. Дай се! Предния. Много чука дългър после. Възможно да се дай назад. Не знам. С десен лев, за да мога тук да покачиш по-малко. Как се качиш тук по-пред? Стига. А той го качи там направо към теб. Леко, деска. Дай сега. Дай. Дай. Не бе, напред дай бе. Да, се дръжко да буксува. Деска. Дай. Една педя го засили. Върни го една педя и го засили. Оставят го да буксува е така леко, той ще се качи. Давай се, на ръба си. Не го връщай, дай напред. Дай 10. Дай още 10. Тук отзаде. Отзад да потира гумата в камъка. Я да отбе, не. Ходи. Не ми оти. Ходи ме, защото малко. Ето камък много пречи, виж? Трябва да се засила повече, ама да не се удари некъде. Нема да се засилваш. Трябва. Дай 10 пълен вече. Покажа да изключа ли? Не, да изключиш такова. Не трябва да такова. Не трябва да. Слезна бе. Ето камък прекър. Дай назад път. Лек. Чакай га, сангата ми. Абе, нито то откъде минаш по това, той тук пъче кабе не минал сигурно. От тук минал. Има ли много голям камък? Тук път кабе да не минал. Знам откъде минал. Не ми покажеш, че не развие. Ама ти се смиташ. Ето тук си куцува една снова. Горе минал, не тук не е минал. Ма защо се да не се връща на този? Ама ти като спреш толкова по-лесно. За сега междинна газ си продължаваш. Сега? Дай на то. Спирай, защо спираш? Дай. Давай, Юрий!
Само ако опре рамката. Е, тук един клон опре. Е, зад гумата има един клон. Зад гумата има един клон. Изправи. Се не завре навътре.